Здравейте отново, уважаеми зрители. Включваме се от зал Владислав на комплект Черно море във Варна, откъдето ще проследим и вторият двубой от 14-я кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал между отборите на Черноморемания и Левски. Домакините от Черноморемания в черно и оранжево, сините в традиционния си син екип. Съди на тази среща са Траян Янчев и Калоян Кирилов, третия рефер Стоян Димитров. Двата отбора вече са на терена. Ето и кои ще наблюдаваме в следващите 90 минути на вратата за Левски. С номер 12 Тодор Малинов. Капитана Даниел Несторов с номер 22. Четвърти Мартин Стойков. Номер 9 Светозар Табаков. 14 Юли Спасов. Номер 6 Мирослав Данаджиев. 21 Борислав Борисов. И номер 23 Владимир Бахаров. Треньор на Левски Николай Михов. Домакините от Черноморемания. Надявам се ми направи впечатление. Само 8 са в групата на Левски. 12 са в Черноморемания. Това е отбора най-компактен с най-много играчи и ротации за техния наставник. Сръбският специалист Милош Тодорович. На кого ще заложи той? Вратари с номер 20 Илиян Илиев и 21 Станислав Иванов. 8 е Марко Костич, 9 Петър Радев, 11 Драгомир Младенов, 12 Георги Карагюргиев, 17 капитана Пламен Стойков, номер 10 Даниел Димов, 4 украинеца Дима Жилчук, номер 14 Десислав Димитров и на второ място е Николай Димитров. Сега чувам, че има и малка агитка тук от столицата, която подкрепя сините. В срещите, които си играха с нощи отново пряко в нашия ефир, Левски разгроми Варна Сити с 6-2, а Черноморемания се наложи с 3-0 над състава на УНСС. Какво е временното класиране преди този двобой? Начало в класирането е Черноморе с 25 точки. Пред Черноморемания с 20. На трето място се изкачи УНСС, който преди бройни минути надигра Варна Сити с 7-4. Простете. Четвъртия Руси с 16 точки. На пето място е Левски с 15. На последното шесто място е Варна Сити с актив от 2 точки. Ето го и първия серийски сигнал на тази среща. Да видим и да си пожелаем, разбира се, един интересен сблъсък и резултатен. 11 гола видяхме в първия двубой. Ето и кои започват за гостите от София. Малинов на вратата, 23-ти Бахаров, 14 Спасов, 9 Табаков и 22-ти Несторов. Това е формацията, която стартира обикновено в двубоите на сините. За Черноморемания 8 Костич, 10 Димов, 17 Стойков, 12 Карагюргиев на вратата. Дебют с екипа на Черноморемания за бившия страж на Варна Сити Илиян Илиев. Табаков сега, който избухна с нощи с хетрик, се превърна в герой и основна причина за успеха на Левски. Да видим сега как ще противодействат срещу него. Амбицирани са момчета на Милош Тодорович, които, както казах, се подсили с няколко попълнения. Нови, цели 5. Едното от тях двама са на терена, т.е. Даниел Димов с номер 10 и вратаря Илиян Илиев с номер 20. Аз съм Красимир Николов, а отново до нас тук е нашия гост коментатор Симеон Христов, на който ще дам сега да анализира петте нови попълнения, да ги спомнем едно още веднъж. Илиян Илиев на вратата, Даниел Димов, Десо Димитров, Николай Димитров и Димитър Петев, който обаче е контузен. Така, много силен трансферен прозорец за Черноморемания. Здравейте на теб, на зрителите на B1B. Да си пожелаем, странно защо не започнахме с въпроса, който ти много обичаш. Може би ще ми го зареш след малко. Преди да коментирам, както ти каза, трансферния прозорец, по-скоро извършените трансфери в отбора на Черноморемания. Мисля, че така, двубоя, който предстои да видят зрителите на B1B Action, е така един от, ще бъде един от хубавите в нашия шампионат по футзал. Пък, да, наистина много сериозна селекция на полусезона са направили маняците. Привличането на стража на Варна Сити Илиян Илиев и на полевите състезатели, които ти изброи, някои от тях изключително качествени, без да обидя останалите, няма да споменавам имена, но мисля, че с тези си попълнения
отбора на Варна Сити, отбора, извинявам се, отбора на Черно море Мания, така дава една сериозна заявка за един от главните претенденти за шампионската титла. Аз по-скоро така искам да ти помоля да коментираш ротацията или замяната Илиян Илиев за Добромир Господинов. Ами аз в коментарите, които нееднократно съм правил във вашия ефир, съм споделял, че за мен Илиян Илиев е така много сериозен, един от най-добрите български футзални вратари. Той като години така е значително млад и мисля, че определено е попадение за отбора на Мания, въпреки че и това, което ето една точно в потвърждение на това, което казах, изключително добре следеше играта, изключително подвижен, беше на 10-я метър, много бързо излезе след грешката на Пламен Стойков и се намеси изключително адекватно. Мисля, че с определено вдигат нивото на вратарския пост, без да подценявам в никой случай Добромир Господинов. Но, както се видя в предната среща, в момента Добромир не се намира в най-доброто си състояние. Така че предполагам в щаба на Черноморе Мания за да са предприели точно поради тази причина и хода с привличането на Илиян Илиев. Другия страж, който имат маняците в лицето на Станислав Иванов, също е доста добър вратар. Въпреки, че сега виждам той да загрява с изключително странен модел обувки, които е избрал за себе си, но най-вероятно може пък и да само подарък. Така че ще го разберем с те в последствие. Така, нищо не каза за другото попълнение. Даниел Димов, Петев е контузен също така. Десо Димитров също от Варна Сити и Николай Димитров. Предполагам се цели вдигане на класата на Черноморе Мания, която и без това до момента наистина, както си говорихме, вече се откъсва двата отбора пред преследвачите си. Смяна сега на тази първа четворка. Стартова четворка, да не казваме първа и втора. Николай Димитров с номер втори. Радев с девети. Жълчук с номер четвърти. И Драго Младенов с номер 11. За Левски продължават тези, които започнаха вече четвърта минута. Трябва да пак да кажа, че наставникът им Николай Михов няма други варианти, тъй като има само 8 състезатели в групата. 12 са те за Черноморе Мания. Пак ще кажа, че това е така истинско богатство за родния футзал и за Милош Тодорович, който може да ротира дори с цели три четворки. В случай е непълни, но по-чести смени със сигурност ще бъде трудно за Левски. Но в предварителния разговор с наставникът им Николай Михов заяви, че ще направят всичко възможно. Изключително важен матч. Отново да се върнат в топ 4, тъй като след успеха на УНСС преди около броени минути направо столичните студенти изместиха Левски от четворката и сега сините са на пета позиция. Временно, разбира се. Отлична възможност за Юрий Спасов, бе блокиран неговия удар. Не успя сега да държи владението на топката Борислав Борисов, който остави много добро впечатление с изявите си вчера. И за който още веднъж се извинявам, че така леко го прекръстихме на Добрин Михайлов, но явно са сменили фанелката в последния момент. Така не бе дарен Тимо Велис, за което още веднъж моля за извинение, но много добри впечатления на Борисов с номер 21 за състава на Левски. Виждам, че и продължава да идва публика. Наистина, сравнително добра посещаемост. Явно се очаква този матч като гвозда и в програмата на този кръг. Няма да пропусна и да попитам Симеон Христов, какви са неговите очаквания за двубоя. Ами, то 5 минути след началото отборите показват всъщност,
че срещата ще бъде доста по динамична от тази, която наблюдаваха зрителите на Билан Би само преди няколко часа, която започна и завърши преди минути. Без да обиждам отборите на УНСС и на Варна Сити, мисля, че към този момент тези два отбора в вида, в който са тук в зала Варислав, определено са на по-високо ниво. Доста по-активно пресират и отборът на Черноморе Мания в защита. Отборът на Левски, въпреки че е само с 8 състезатели, голяма част от тях са доста опитни. Няма да изброяваме имена, пък за да отговоря на въпроса ти, аз не исках да се спирам в персонално на всеки един от играчите, които току-що, не току-що, ми, които са от сега в отбора на направени трансфер в отбора на Черноморе Мания, но специално за Дани Димов няма какво толкова да се коментира. Един от наистина най-доказаните и така постоянни футзалисти в страната. Определено е доста голям удар привличането неговото и на Димитър Петев от отбора на Черноморе, така че само във времето можем да видим какъв ще бъде ефектът от това нещо, но конкуренцията в Черноморе Мания е доста засилена. Вижда се наистина така и дългата резервна скамейка, с която разполага сръбския специалист. Това мисля, че колкото повече силни отбори има в страната, толкова по-добре е за родния футзал. Да, наистина е така. За да приключим и още една тема, която зачекнахме в предишното предание, за темата Ангола. Тук на полувремето и на почивката между двата мача, така лично до нашия коментаторски пункт, дойде рупора Бойко Косев, който така потвърди, че Ангола е с класи над нашия футзал. И не само, че се класирали за световното първенство, но нямаше и той информация дали Бунгар Одаме и Аделио са част от проекто националите на тима на Ангола. Можем само да гадаем и да се надяваме, че ще имаме представител от Националната лига по футзал на Мондиала. Сега обаче да се насочим към това, което става на терена. Първо нарушение на така един от най-здравите бойци в състава на Левски, Мирослав Данаджиев с номер 6. Още по-кратък тайминг сега използва Милош Тодорович. Нямаше и 2 минути предстоя. Втората четворка е досан. Явно на Драго Младенов сега обяснява нещо. Да видим сега използване явно в момента с това статично положение да блесне сега с някои от комбинациите си. Кара Георгиев, Димов, Пламен Стойков и Марко Костич. Сега забелязвам, че Дани Несторов не е с номер 22, а с втори. Но тези чести смени на фанелките в Левски, явно вече не трябва да ни учудват. Просто това е матч за матч. Сега да видим какво ще измисли Марко Костич. Не вярвам да има директен стрел. За левия крак на Жоро Кара Георгиев предположих и почти го изпълниха, но подаването на Марко Костич беше прекалено неточно. Не знам, аз по принцип не искам да се наемам с коментар на това какво е казал Бойко Косев. Така че няма и да го направя. Но факт е, проверих, наистина отбора на Ангола ще играе на световните финали през октомври месец в Литва. Мисля, че постижение, което заслужава само адмирации. Пълна смяна направиха на цялата четворка. Нямам идея дали вчера по същия начин е процедирал. Да, благодаря ти. Явно по същия начин. Предполагам, че това е неговата тактика. В отбора на Левски те няма и физически как да го направят, тъй като няма цяла четворка навън, но залагат на смени по единици, като изключително малко почивка се дава на Несторов и Бахаров. По проста причина, че така те са наистина основните играчи в отбора на Левски и най-вероятно ще бъдат държани възможно най-много на игрото площадка. Тук трябва да отбележим и, както ти каза, много опитен Юли Спасов, който беше и в групата на националния отбор. Макар, че мисля, че не го видяхме в игра. Ами, той мисля, че не записа игрови минути за отбора на за националния отбор. В никой случай не искам да обиждам останалите. Просто споменах Бахаров и Несторов по проста причина, че те наистина така имат
доста сезони зад гърба си, включително и шампионски титли. Те бяха част от отбора на Варна Сити 2 години поред. По памет казвам, така че определено около тях се въртят така образно нещата в отбора на Левски. Разбира се, и нито едно от останалите момчета, които са в селекцията на Ники Михов, не може да бъде подценявано, включително и Табаков, и състезателя, който ти спомена с 21 номер, на мен ми прави така доста добро впечатление тези минути, които го наблюдавам днес, така че отбора на Левски определено ще бъде фактор в нашия шампионат, колкото и тривиално да звучи. Да, те винаги са били сините като основен двигател на този спорт. Сега отличен пробив на Борисов. Много бурно реагира обаче тук Борислав Борисов. Имаше нарушение срещу него, просто не трябва по този начин. Дани Несторов веднага узаптява, бих казал, своя съотборник. Емоционален е. Все пак правилно реагира Касарите, не трябва по този начин да изразява емоциите си. Няма да следвам да коментирам съдийските отсъждения. Единственото, което ще кажа е, че предполагам, че презумпцията на Калян Кирилов в случая беше да изчака дали има опция състезателят да продължи да има авантаж и след това отсъди нарушението, което е абсолютно безспорно. Сега добре разиграха Несторов към Данаджиев, стреля, но внимаваше Илиян Илиев и отрази топката, която отиваше в горния десен ъгъл на неговата врата. И така, макар и с доста по-малко резерви на скамейката, Левски до момента се държи достойно срещу Черноморемания. Виждам, че тук точно пред нас е така новото бразилско попълнение на лидера в класирането Черноморе. Бразилския страж Марсело Фабрето, който преди малко показа, че изучава усилено български език, научил вече няколко думи. Осем минути от началото на тази среща, все още няма отбелязан гол. Няма и така в интерес на истината 100% положение пред двете врати. Предпазливо начало. Важен матч и за Мания, и за Левски, разбира се. Сега опит за удар на Пламен Стойков. Доста така неточно. Влади Бахаров се завръща заедно с четвърти номер. Това е Мартин Стойков за Левски. Да не ви очудва, уважаеми зрители на B1B Action TV, че зад вратата на Левски в момента ври и кипи. Деница едно провежда проведената с тренировка на младите волейболни таланти. На първия матч пък в ляво Спас Натов, друга легенда баскетболна, провеждаше. Сега да проследим тази добра атака на... Но до завършващия удар, където Марко Костич отново. Бесен е буквално Милош Тодорович. Мисля, че с право се ядосват на състезателя от Черноморемания Марко Костич, тъй като подаването, което получи, беше абсолютно перфектно от Даниел Димов. Той трябваше просто с едно отиграване да се опита да отбележи най-малкото, да насочи топката по посока на вратата. Това, което направи, беше излишно, да се забави. И пак сега Левски пропуснаха изключителна възможност. Табаков остана на стрелкова позиция и само късмета, според мен, попречи на отбора на Левски да поведе в резултата. Две много хубави положения. Опитва се точно това да направи сега Марко Костич, да обясни, че всъщност е бил затворен, но мисля, че е излишно да се обяснява. Грешката е абсолютна. Да, много емоции влага сръбски наставник. Сега хубав пробив на Дима Желчук. Ударът му обаче не беше никакъв проблем за вратаря Тодор Малинов. Така, надявам се, ще се съгласиш. Има повишение на оборотите последните няколко минути. Видяхме по една 100% ситуация и пред двете врати. Надявам се скоро да видим и първия гол в този двобой. Вече сме в средата на това първо полувреме. Отново Желчук. Игра с ръката. Баков показва, че не е съгласен с това решение. 2-1 са фаловете
два за Левски, един за Черно море Мания. И сега една добра възможност за домакините да разиграят. Да видим. Номер 18 Василев се появява. Николай Димитров, Жълчук и Драго Младенов, ако не се лъжа, е четвъртия в тази формация. Доста голяма засилка на Николай Димитров. Мисля, че ще има директен обстрел. Да видим. Интересна ситуация. Много силен, но право в стената. Сега успя да Жълчук да прокара топката. Намеси се вратаря Малинов. Така, леко напрежение. Избухва страстите тук. Табаков бе фаулиран. Тръгна на саморазправа. Веднага, да. Наистина адмирации за наставника на Левски Николай Миков, който сега взе прекъсване, за да успокои обстановката. Преквърква там искри. Виждам, че и охраната ще се намеси. Жалко. Много коректен бе двобоя. За съжаление, Дима Жълчук. Заслужен жъл картон за него. Неприятни сцени. Коментара ти. Ама наистина ли да коментирам? Ами, абсолютно безобидна ситуация. Част от играта. Аз съм изключително... Изключително съм учуден от поведението на стоятеля с номер 4 от Черно море Мания. И... Това, което мога да коментирам е, че... А това няма да го коментирам. Международен рефер като Калан Кирилов да влиза в диалог с публиката е... Страшно ме изненадва. Не знам, наистина. Все пак би ти кажа, че публиката е Бойко Косев. Да отбележим, че отговора на Калоян Кирилов, не знам дали сте забелязали, беше към друг изтъкнат специалист в този спорт, Бойко Косев. Така че явно е... Абсолютно заслужен картон за Дима Жълчук, който в предишните два двобоя на Черно море Мания го похвалихме, че така да видим сега дали страстите се успокоили след това прекъсване, но наистина браво на Николай Михов, наставника на Левски, че в този момент така можеше да си е пазил тайм-аута и за друг момент, но в случая не реши да се намеси в най-подходящия, поне според мен. Отново един срещу друг са Табаков и Дима Жълчук. Продължава доста по-твърдичко така да влиза украинеца. Явно има закачка между двамата, но надявам се да се остане в рамките на нормалното. Приполовихме вече това първо полувреме. 10 минути от началото на, бих казал, очакване с най-голям интерес двобой от този 14-ти кръг. Черно море Мания срещу Левски за сега все още 0-0. Видяхме всичко. Положение, напрежение, но все още чакаме гол да падне. Табаков сега с левия крак. Добре насочи топката. Внимаваше обаче Илиан Илиев. Сега с периферното зрение успях да мерна, че Симеон Христов също отиде на диалог с рупора Бойко Косев. Ами да, опитах се да помоля Бойко така да бъде малко по спокоен в изявите, тъй като трябва да запазим коректния дух в залата и мисля, че така е редно. Затова си позволих наистина да отправя тази молба към него. Познавайки Бойко Косев, едва ли ще се вслуша в съвета ти. Просто няма да е той. Сега Юли Спасов отново се връща за състава на Левски. Мисля, че страстите се поуспокоиха. Надяваме се. Да наблюдаваме само спортно-технически възможности на двата отбора.
Със сигурен съм, че Милош Чудорович ще вземе мерки за поведението на Дима Жилчук, което не кореспондира с фейрплея тук. Юрий Спасов насочи топката добре. Табаков, много добър авантаж тук на Калоян Кирилов. Дани Несторов за момент спря атаката. Виждам, че нарушенията са вече по две. Младянов, никакъв шанс тук в тази населена част. Сега ето поредна смяна. Дана Джиев и Борислав Борисов се връщат. Почивка за Табаков и Дани Несторов. Мисля, че специално за Табаков тя ще се отрази много добре. Сега преса от страна на Черноморемания, която носи резултат. Не можаха да изнесат топката сините. Вратаря им Тодор Малинов също така, изразява недоволство от това, което вършат неговите съотборници в защитен план. Нарушение, мисля, че много правилно отсъди Калоян Кирилов. Тук Борислав Борисов изблъска Николай Димитров. И то в наглед безобидна ситуация. На играча с номер 21, както и да оставя добри изяви с своите технически изпълнения, но се изпуска нервите. Видяхме как реагира при известно време. Мисля, че е следващия, който ще бъде декориран в жълто, ако продължава в същия дух. А междувременно завърна се първата формация на Мания. Костич, Стойков, Карагеоргиев и Димов. Да видим сега. Реши да стреля Марко Костич, избърка. Може би най-грешното решение от другите варианти. Не му според днес играта на Марко Костич. Определено това не е неговия матч. Добре развива до момента Дана Джиев и малко по-назад бе подаването към Борисов. Въпреки това получават аплодисменти от резервната скамейка. 12 минути вече от началото на този двобой. Все още няма попадения. Надяваме се, че ще видим такива. И то не е едно. Карагеоргиев сега малко надцени спринтьорските качества на Костич. Но имаше един оборство за радост този път без последствия. Много силен шут на Пламен Стойков. Разтресе гредата над вратаря Маринов за негов късмет. Така, това беше може би най-честа ситуация за маняците до момента. Ето, както и във вчерашния двобой, показва, че много добре. Така мога да се включи в ролята на пети полеви. Вратаря Малинов. Дана Джиев сега добре смени посоката. Възможно за Влади Бахаров. Костич на недобния, както каза Семя Христов, десен крак. И виждам, че в този момент отбора на УНСС, колкото и да им се иска да проследят двобоя, ще отпътуват за столицата. Доколкото разбрах, Остамен Арсов, героя в този двобой, каза, че със сигурност ще проследят онлайн, пътувайки за столицата. Остатъка от този двобой. Да видим сега Влади Бахаров. Пламен Стойков, възможност за Черноморемания. Карагеоргиев очаква. Все пак топката стигна до него и бележи в тази 12-та минута. Еми, Марко Костич определено изключително неточен беше неговия пас, но за щастие на отбора на Черноморемания с помощта на рикошет, който се получи в играч от Левски, стигна до
Георги Карагеоргиев и той порази вратата на Тодор Малинов, така че с наистина с голяма доза шанс отбора на Маняци се повежда с 1-0. И ако не се лъжа, с десния крак, с левия, с силния ляв крак. Еми, той това го има късмет в играта, така че ядосва се сега Юли Спасов. Със сигурност ще направи всичко възможно поставащи 7 минути и половина поне да изравнят резултата столичани. Костич, този път добър праскав Димов. Затворен Бетан Карагеоргиев. Шутна Дани Димов. Добра намеса на вратаря Малинов. Силни минути за домакините. Със сигурност ще продължат търпеливо да разиграват в изчакване на изгодна ситуация. Играчите на Черноморие. Маня отново Стойков ще опита силата на своя удар. Преди малко оцели гредата. Повече и по-чести са положенията пред стража Малинов и логично с оглед на показаното до момента Черноморие. Ваня вори с 1-0. Сега нарушение на Пламен Стойков. Нямаше как, трябваше да извърши този фаул. Получи и жълт картон, тъй като Юли Спасов се откъсваше сам срещу вратаря Илиян Илиев. Просто бе длъжен, както се казва. Така има нужда от успокояване. Борислав Борисов много емоционален е. За трети път само в рамките на днешната среща и в началото на първото по време Пламен Стойков прави тази грешка и предните два пъти им се размина на Маняци, този път жълтия картон, но още една груба грешка на защита на Черноморие. Маня е добре, че Илиян Илиев се намеси по най-добрия начин. Отбора на Левски ми прави много приятно впечатление. Определено е вдигнал нивото си спрямо първия полусезон. Дали се дължи на тренировки, момчето с 21 номер в тяхните редици, Борислав Борисов, нямам спомен до вас. Има напрежение днес. Дани Несторов се опита да внесе спокойствие в своя отбор и след съотборниците си. Каза втори път от началото на срещата, прехвъркват искри. Отново Пламен Стойков в центъра на събитието, този път с Табаков. Имаше закачка. 6 минути до края на тази първа част. След попадението, което отбеляза Карагеоргиев, няма кой знае какви промени, но пък виждаме така активизиране и в двата отбора. Имаха добри възможности. Грешки в отбраната, както каза и Симеон Христов на Черноморемания, имаха, позволиха на Левски да бъде много близо до изравняването, но успокои се и Милош Тодорович. Така увеличи и тайминга за смените между отделните четворки. Дани Димов продължително сега разиграване. И
И отново сблъсък между Табаков и Пламен Стойков и капитана на маняците отново е на земята. Аз не останах впечатление, че нарушението е така толкова твърдо. Аз мисля, че даже е отсилено такова нарушение. Просто Табаков си призна, че е закачил. Това е нормално, съвсем леко, коректно от негова страна си призна, че е закачил Пламен Стойков и правилно съдиите не отсилиха нарушение. Тък му щях да кажа, че ми прави впечатление, че доста повече време се задържат на повремето първата игрова четворка на Черно море Мания. Определено и така на жаргон журналистически казано на книга, първата четворка на Мания е на доста по-високо ниво игрово и тактически. Затова предполагам и техният наставник ги държи повече на игралното поле. Докато при Левски се запазва тенденцията няколко основни играчи да бъдат да записват повече игрови минути. И също така наистина похвали за това, че техният вратар ето и сега направи изключително добро подаване през цялото поле, намери Влади Бахаров, който също се опита много добре с едно да потърси Табаков, но не се получи тая комбинация, но много добри думи за техния страж, който много така модерно, модерен футзал помага на отбора си при разиграването с топката. Да, той им направи добро впечатление и в двубоя с Варна Сити снощи, когато игра като централен нападател и както каза и наставника Николай Миков, все по-често ще използва тази опция, неговите възможности в като полеви играч. Сега Желчук, Димитров, Василев и Младенов за Мания. Бахаров, който е малко по-пасивен след снощния двобой и така според информация, която получих от 6-те попадения за Левски, 5 асистенции са били на Влади Бахаров, което наистина си е постижение, където и да го погледнем. Въпреки, че е гол майстор с 3 гола и хет-трик отбеляза Табаков, но 5 асистенции в един двобой, 80% от отбелязаните попадения си е. Сега дойде времето и на Милош Тодорович да вземе таймаут 3 минути и половина преди края. В стила на Димитър Кръстев и той сега ще отчертая поредната игрова постройка и схема, която ще използват неговите играчи в заключителните минути. Да, правим впечатление, че много внимателно слушат всички. Дори втория страж Станислав Иванов. Също правят и флагера на Левски, Николай Миков. Обяснява, макар че не прибягва до дъската си. Накрая ще се опитам да видя точно какъв е модела на Милош Тодорович, но едва ли е като този на Димитър Кръстев. Няма как да бъде този модел. Аз между другото предната среща щях да спомена, че много интересно впечатление ми прави, че всъщност отборът на наставникът на Варна Сити има дъска, която струва доста пари, а някои от играчите му играят с късани чорапи, но може би наетия от него екип по стайлинга му всъщност му е дал и този съвет. Наистина, трябва да го разбереш това нещо. Сега съвсем сериозно, отново играча с номер 21 номер Борислав Борисов. Наистина, това момче е много приятно впечатление ми прави. Гол за отбора на Левски. Табаков, ако не ме лъжи. Преценката е голмайстор. Доста груба грешка на отбора на Черноморе Мания. И много бурна радост за отбора на Левски. Един на един. 3 минути и 24 секунди при края на тази първа част. Да, наистина, както ти каза, след поредицата от грешки бяха наказани в защита на Черноморе Мания. Отново Милош Тодорович пусна в игра
стартовата си четворка. Стойков, Костич, Димов и Карагергиев. Сега много хубав шут на Стойков и добра намеса на Малинов. Също изразява емоция. Така, има настроение, тонус в лагера на Левски. Както каза и Симеон Христов, много бурна радост за изравнително попадение, и то през първото по време. Явно много важен е за тях този двубой. И ако успеят да измъкнат нещо от него, със сигурност ще им помогне много в битката за топ 4. Възможност сега за Дани Димов. Табаков блокира този удар. Карагергиев ще изпълни. Не се разбра точно какво иска да направят. По-важното и по-хубавото е, че така отново се успокоиха страстите, след като на два пъти избукваха тук на терена за, според мен, незначителните нарушения, но... Здрава битка там между Борисов и Дани Димов. Наистина, приятно впечатление оставя играча с номер 21, Борислав Борисов, ако така укроти малко и така бушуващите страсти в него и по-малко реагира на различни отсъждания, ще бъде много добре за бъдещата му кариера. Остава емоционален, е. Костич сега намери Пламен Стойков, който отигра без коментар, оставям това отиграване. Виждам, че и волейболни топки тук вече навлязаха на терена. Връща се Юли Спасов. Бе поздравен сега Борислав Борисов при напускането си от игрището на треньора Николай Михов. Две минути до края на това първо полувреме. Черноморе Мания срещу Левски 1-1. Оправдават се очакванията. Здрав, успорван сблъсък. Така със сигурност, който и двата отбора да отбележи гол в тези последни така, минути на първата част, ще натежи определено. Много непредизвикани грешки в така от ситуации, които наглед не са толкова трудни за играчите на Черноморе. Мария, нещо нетипично. Костич сега тук с хубав шпагат. Карагергиев, Мартин Стойков добре преодоля двама, трима вече, но прекали с индивидуалните изяви. И видяхте какво стана. Изпусна удобния момент, когато трябваше да шутира. Затворение Пламен Стойков успя да съхрани отново той. Грешка на Марко Костич, също поредна. Влади Бахаров. Невероятна техника на Влади Бахаров. Преодолят трима играчи на Черноморе Мания, и когато трябваше да подаде на Илиян Илиев, се намеси. Първоначално успя, след това не успя да задържи топката и според мен, поне Влади Бахаров нормално се опита да играе за нея пак. Нарушение бе отсъдено. Четвърто за Левски. Така, има възможност да разговарям с нощ с Влади Бахаров след двобоя. Така, много приятно впечатление ми направи, интелигентно момче. Е, да, разбира се. Влади, освен, че е много качествен състезател, е много възпитан, много добро момче, така че а това, което направи преди малко, беше доста добро. Той се опита наистина да играе с топката, извърши нарушение. Коректно се извини на стража на Мания Илиян Илиев. Мисля, че съвсем в реда на нещата. Много, много добра работа в защита на отбора на Левски. Много добре се построили. Изключително са пъргави, на пръсти, много активни. Почти не оставят възможности за отбора на Мания. А пък самата тактика, която се предприели наистина.
Невероятен пропуск направиха в момента играчите на Левски, в частност Юли Спасов, ако не се лъжа. Отново так му тръгна да казвам това, че тактиката с тези с изчакване в собствената половина и с разгръщане на бързи атаки, а те имат доста добри изпълнители, си им носи успех към този момент. Наистина, какво да кажем, невероятен пропуск наистина на Юли Спасов. Опитен играч, още се е досва за пропуснатия шанс. И Левски наистина ще да получи психологическо предимство, но в този момент прозвучава последния серийски сигнал на това първо по време, но още продължава да страда Юли Спасов. Така след 20 минути игра отборите на Черноморе, Мания и Левски се отеглят на почивката при равенство 1 на 1. След кратка пауза отново ще се върне тук в зала Владислав, за да проследим и втората част на сблъсъка между тях.